Румене, дано да виждаш, започвам един урок за коване на ос на будилник Слава. По-първо, ето, вече си свалил баланса, подготвил си го, не те интересува машината, взимаш оста и си намираш една такава плочка, където проверяваш дали влиза оста на баланса. Да стои права. Ето, както тази в случая стои права. Проверяваш и двата върха дали влизат спокойно. Защо? Защото се получава така, че пускат ости, които върховете им са по-дебели. И след като я наковеш, вече си я завираш някъде. Свалянето на баланса можеш, ето, както виждаш, пъкнах една пинцета, и спирала падна здрав, читав, и така нататък. В следващия момент ловиш клещите и правиш так и чупиш оста. Ето как се чупи. Чупиш я, и го оставаш това настрани. Слагаш камъка. Камъка пас желязото. Взимаш плоската зъмба. И го избиваш. Някой път излиза с един удар. Ето, то се е показало. Отдолу се е показало. И аз допълнително изваждам още една зъмба и чукам. И пане излезна. Затова аз имам зъмби по зъмбълъка готово. Ето го парчето от баланса, от оста. И сега слагаме тук и гледаме къде влиза пънчето на оста на баланса, да влиза спокойно и хлабаво. Взимаш оста, взимаш една зъмба, в случая 72 номер, и биеш отгоре, и след като си я избил, оставаш и биеш леко да събереш отвора на периферията на баланса. Вземаме новата ос, проверяваме коя дупка е нейната, ето я. Задължително центроваме с центъра, затягаме, прибираме центъра задължително на местото си, защото некоя зъмбой да се повреди центъра, като ни се повреди, все едно се е повредила главата. Така, и сега ето е оста и проверяваме коя е зъмбата, която ще влезе спокойно. Тази не влиза. Да влезне в пънчето, в първото скосяване, да влезне спокойно.
Уста от това зъмбъта е 27 номер. Слагаме и не чука силно. Усети ли промяната на звука? Щом усетиш промяната на звука, уста е накована. Тя трябва да, докато я ковеш, да влиза твърдо, сито. Му викат още. Вземаш платото. В следващия момент платото е хлабаво. Щом е хлабаво платото, намираш в случая нещо, на което нанизваш платото. Това, което нанизах, аз го имам от 72 година. И с клещичките, секачките фащаш в основата. Ето, пъхнал съм го до края и връщам малко назад и стискам. Стискам лекичко, само да му покажа. Няма как да ти покажа, защото не виждам, нали? Отвора с мачква леко и вече ето, че платото не влиза. Нали, или влезе съвсем малко. Сега тръгваме. Вече сменяме зъмбата. Не е тая 27 номер. И вземаме зъмба, която ще влиза в другото стъпало на уста нали. Щом влиза в другото стъпало, вкарваме и леко и чакаме да чуеме променящия се звук. Променящия звук го чухме и следващия момент, значи, ако ти не можеш да центроваш баланса, още докато сваляш, трябва да си бележиш тук по спицата, да си бележиш къде е камъка и евентуално къде трябва да седи опората или колонката. Готово. И имаме ония звук, който търсиме. Готово. Баланса е готов. Връщаме това нещо, затваряме, защото уважаваме себе си, затваряме си зъмбалъка и повече нямаме работа с него. В следващия момент, нали, ако този часовник е такова, това трябва да го прекараме през бензина, да го измием. А този часовник е бил на ремонт преди 20 на дена при някакви колеги и жената го изтървала и му изчупила баланса. И сега аз само имам единственото задължение, клиента е мой човек, нали, мажа на двете места и събирам
Но тази баскийка, една такава баскийка трябва да си имаш. Винаги, преди да, като извадиш от пликчето една ос, първо тука, за да не си губиш, после и да се псуваш, ама защо не проверих, оста не влиза в лагера. И почваш да се чудиш как да го направиш така, че да, нали. Коването на ос на будилничето и на славата е едно и също, само че на славата са едни това, как се казваше, опа, телефона ми така каза, че се изключи. Я да видя как съм му направил центровката. Ами, без да искам съм ми оцелял точно. Или почти точно. Но сега ще я видя. Това, което виждаш да го правя през капака, това е само защото той е само за оста на баланса. И сега вече концентричността бъркаш тук и оправяш концентричността. Даже ако може да се види, опа, аз се престарах да ти показвам и избутах колонката и тя се освободи. Защото исках да видиш как се движи концентричността на спирала. Оправяме го да диша в реглажната стрелка. И на вибрографа
Но центровката иска още малко да се прибере. На мен от кашлицата ми се напълниха очите. Остава да си доцентровам баланса и да го затварям. За сега, чао и се чуем по-късно.